Здравейте всички, аз съм Боби. В днешното видео ще разгледаме подмяна на паметта на лаптоп Lenovo. В предишното видео ви показах как се сменя процесор на лаптоп. Тогава лаптопът беше HP Hewlett Packard. И докато там може да отворим едно капаче на дъното и да сменим паметта, то при Lenovo не така стоят нещата. Тук трябва да свалим целия капак и тогава ни се открива достъп до паметта. Тук в Lenovo конструкцията е малко по-различна. Да започваме. Това е Lenovo Legion 5. За да подменим паметта на Lenovo-то, отвиваме всички крепящи елементи, всички, които се намират. Ще ви е необходима отверка. Отверката е PH1. Така, след отстраняване на всички елементи, можем да използваме някаква стара кредитна карта или да си помогнем с шпакличка. За предпочитане използване на други специални перца, но аз просто в случая нямам, така че ще използвам това, което имам. Ето, капака започва да се отваря. Просто обикаляме от всякъде. Можем да го сложим отново легнал. И започваме да обикаляме полека от всички страни, докато се отщепи. Ако някъде не иска, слагаме отново пластмасовия елемент и продължаваме по цялата дължина. Тук придържаме с един пръст, така че да не се затвори от само себе си и продължаваме напред. Ето, придържаме с една ръка, а с другата просто преминаваме. И готово. Капакът е освободен. За предпочитане да използваме пластмасови детайли, за да не нараним някой елемент. Както можахте да видите, никъде няма крепежен елемент, винт. Това е просто едно тиксо, което държи капак. Тук се намира паметта и за да извадим паметта, тук отстрани, просто издърпваме тези щивчета настрани с два пръста внимателно, едновременно и ето, както виждате, паметта се освободи. Ето, можем да я вземем. За да я поставим, просто натискаме надолу, докато щракне. И сега просто издърпваме паметта към нас. И това е всичко. Сега вземаме другата памет и я поставяме на нейно място. Така, да видим тук какво пише. Ето, паметта е на Samsung. Те също не са лоши памети, но на Kingston дават доживотна гаранция. Ето, 5600, също като новата памет. Паметта напълно съвместима. Така. Отваряме новата памет. Внимаваме да не пипаме контактните площадки и слагаме на място. Сега, тук обръщаме внимание,
ето къде е ключа. Тоест, ако той не си е на място, т.е. ние не можем да го сложим наобратно, защото просто няма да съвпадне. Трябва да го сложим така, че ето сега ще ви покажа. Виждате къде отива паметта. Излиза извън гнездото. Тя просто е на една страна. Ако обаче я сложим на другата посока, ето виждате, влиза си точно в гнездото. Тоест, вие няма как да сложите паметта наобратно и да допуснете грешка. Просто слагате я тук, да стигне до край и след това с два пръста в двата края натискате, докато се чуе едно щракване. Това е. По същия начин сменяме и другата памет. Изваждаме старата и слагаме новата. Така. По същия начин не можем да я сложим наобратно, защото ключът не ни позволява. Той не случайно е направен така, че да не е в центъра. В случая обаче ключът е на другата страна. Слагаме я, натискаме я да щракне и това е всичко. И тъй като от Lenovo са решили, че на тази памет трябва да имаме тази гумена подложка, ще я сложим обратно на нашата памет. Така че всичко да бъде както преди. Опитваме се да я центрираме, така че да бъде на равно разстояние от краищата. И така, готово. Слагаме обратно капака. Ето, чувате как щраква. След като щракне, всичко е окей. Поставяме всички болчета и това е всичко. След като приключим монтажа, всички винчета са поставени на място, включваме лаптопа. Видимо, той не реагира, като че ли нещо се е повредил. Място за паника няма, просто му е необходимо едно известно време, по-малко от минута, която може да ви се стори безкрайно дълга. През това време той се тества паметта, необходимо му е това време, за да опознае новият хардуер. След това се появява логото на Lenovo и след около 5 секунди се зарежда операционната система. И вече при всяко следващо включване на компютъра, той ще се зареди така, както се е зареждал до сега. Това беше всичко за днес. Надявам се днешното видео да ви е било полезно, особено на онези собственици на Lenovo, които се опитват сами да си подменят паметта или да направят някаква друга поддръжка на своя лаптоп. Благодаря за гледането. До скоро!